Информационна кампания за работодатели, търсещи работа, се проведе днес на открито във Враца. Новите антикризисни мерки бяха представени от експерти на дирекция Бюро по труда. Целта е да бъде оказана подкрепа в адаптирането на пазара на труда след осложнената икономическа обстановка в страната, породена от разпространението на COVID-19. Ние информираме, консултираме и насочваме работодатели и търсещи работа лица за условията за кандидатстване и ползване на новите три мерки. По проект Заетост за теб се наемат безработни лица на пълно или непълно работно време за период до 3 месеца. С цел гарантиране на устойчивост, работодателят е длъжен да запази заетостта на 75% от подкрепените лица за периода равен на периода на субсидираната заетост. Вторият проект е насочен към предприятия и самоосигуряващи се лица, чиято икономическа дейност е директно засегната от COVID-кризата. По тази система се предоставят компенсации в размер на 290 лева като част от работната заплата и дължимите данъчни и осигурителни вноски за сметка на осигурителя и осигуреното лице. Заетостта на подкрепените служители и самоосигуряващите се лица следва да бъде запазена за целия период на изплащане на компенсацията, както и за допълнителен период, равен на половината от този, за който са изплатени компенсациите. Третата е така наречената нова мярка 60/40, която условията за кандидатстване са определени с постановление на Министерския съвет 151. Нагласите на безработните лица, които посетиха информационния ден, се оказаха различни. Ще ми споделите ли, полезна ли ви беше информацията от днешната? Да, ни беше полезна, защото всички си търсим работа и сме дълготрайно регистрирани на Бюрото по труда. Надявам се да се оправи, нали, защото работодателите ги е страх от кризата. Колкото говориме с колегите насам натам, казват, че съкращават, а не назначават. Илияна Аврамова е представител на работодателите. Тя иска да назначи служители по мярката заетост за теб. За три лица за период от 3 месеца. Подали сме документи и заявката ни е одобрена. Информационната кампания ще се проведе и в Криводол на 23 юли пред сградата на общината от 9:30 часа.